Днешното мероприятие е част от една инициатива, която беше създадена преди 4 години. Казва се Зелен дъб. Не случайно е избрано името Зелен дъб, тъй като първо дъбът е символ на водогорието, второ като растение естествено е символ на природата, на чистотата, която идва заедно с природата. И оттам вече може да разгърнеме малко и от идеята, която всъщност представлява една инициатива да запазим градската среда и природната среда, която ни заобикаля чиста. Естествено, както много идеи, това тръгна от проблем. Проблема на това, че средата, в която живеем, в малките населени места наоколо, е доста замърсена. Хората са сравнително невнимателни към това как се отнасят към природата и дори към собствената си улица и хвърлят всякакъв вид отпадъци, най-вече пластмасови, но и други. И ние искахме да направим една такава борба, да обърнем тенденцията, да обърнем ефекта на счупения прозорец, хората да възприемат средата си като едно хубаво, добро място, да спреме тая деструктивност, която има, в това число да спрем емиграцията извън България. Защото когато хората не харесват мястото, в което живеят, те започват да го неглижират, започват да стават по-песимистични към бъдещето си в тази среда и са по-склонни да заминават в чужбина. Много хора заминаха така или иначе и ние искахме да покажем, че средата може да е добра, може да е подходяща, за да се развива един, да кажем, млад човек тук или пък за по-възрасти да остават и да им е приятно да живеят в тези населени места. И освен това, считаме, че подредената и чиста среда се отразява на всички наши аспекти на живота ни. От професионалния ни живот до личния ни живот, дори се отразява на това как поддържаме къщите си и дворовете си. Това е една японска философия, в която колкото е по-подредено, да кажем, едно работно място, толкова по-грижовни стават служителите и към другите им задачи, а и се поддържа в добрия вид. Това сигурно има отношение след това и към мотивацията на хората и естествено към цялостните резултати. Знам, че това не е единственото нещо. Виждала съм поне в социалните мрежи, че организирате и доста други социални неща в района. Какво ще правите? В района правим, участваме във всички инициативи, в които може да бъдем полезни. Това са от културни събития, фестивали, подкрепа на концерти, на спортни събития, на етнографски групи, всичко, което е свързано с културата и изкуството. Освен това, сме много дейни в темата с образованието в града, градската архитектура. Също така имаме още една инициатива, в която пак свързана с поддържането на градската среда чиста, изхвърлянето на строителни отпадъци, което беше наболял проблем в общината. И на други места също така, но там просто нямаше решение за хората къде да си свърлят строителните отпадъци. Те се озоваваха в гори, в полета, в едни купчинки, такива много, много неприятни за мене. И това нещо мисля, че е на път да му се намери решение. Всъщност ние направихме един пилотен проект, в който инсталирахме контейнери за строителни отпадъци. Община изпарих по ангажимент с парите от следващия бюджет, който трябва сега да се гласува, да инсталира такива контейнери във всяко едно малко населено място на територията на община Исперих. Тоест, Агротайм вярва, че бизнесът трябва да е социално отговорен? Абсолютно. Най-малкото казвам, за да запазим хората да живеят в България и в тези населени места.